Раз. Супер. Нямаме какви? Yes. Много бърз. На какво
И не е написано ни върху джазни. Всички знаем, че криптопизите са бавни. Да, също така има L5-3 архитектура и не блокиращ I/O. Какво значи това? Тази картинка може да изглежда малко сложно, но като цяло имаме L5-3 лупа, имаме само една нишка, през която идват всички реквести и се делегират. Всъщност няма да обяснявам каква е разликата между асинхронно и синхронно. Мисля, че на тази конференция вече всички го запомниха това наизуст. Особено на тази JavaScript, там го разбрах най-добре. Което все пак не е било да изгледа при лекцията на Жоро, беше много добре. Да, аз ще дам се пак любимият си пример. Node.js е като Starbucks. Как се случва? Как се случва всъщност да обслужваме клиенти в Starbucks? Влизате на касата, поръчвате си, плащате си поръчката и това е, мислите на касата, няма дълги опашки, няма какво да чакате. Заемате си място и когато е готово, просто ви зикат, хей, квент е готово или чакате на друго място да си го вземем. Някак така работи едно чест. Това е картинка за многонишко програмиране, защото това е разликата, дори имаме някои нишки, пак нали, всяка тях може да блокира. Да, всичко е асинхронно, това е така, но чрез сам по себе си асинхронността става по един естествен начин. Видяхме, че си жар, това става трудно, мисля, трябва да сте много добър, за да го направите някакво добър начин. И дори и истински качество написано web server с C-Sharp, с многонишко програмиране, може да изкара и с пак сравнително добри резултати за бенчмаркинг с Node.js да се конкурира, но Node.js е единствената технология, която има толкова голяма екосистема от модули, които са също не блокиращи. Това се държи благодарение на Node Community, което е изключително огромно, изключително силно и въпреки факта, че това е нова технология, Node.js се появява в 2009 година. Това е open source, cross-platform, работи на всяка версия. И какви са тези странни символчета тук? NPM първо е нов package manager. Както нова технология, разбира се, има в пакеджи, готови библиотеки, които да използваме и така нататък. Това са Node.js и IOJS. Какво е IOJS? Форма на Node.js. Всъщност тук се случи една драма на есен, когато Солитайл правих форма на Node.js, защото се бил развивал бавно и много неща трябва да се по-бързо се променя. И затова направих тази форма, който обаче комьюнитито не се е разбили. Факт е, че в момента от IO много неща се мърчват от Node.js, което е страховно. Почти всяка седмица си за нова версия. Внимавайте с апдейтите постоянно. Като цял момента IOJS е много напред с ECMAScript.js, какво много все още се имплементира. Това са модулите, които се пишат за Node. И като цяло още модулите, виждаме тук на тази графика, има за Go, за Maven. Това е един много сайт module.conf, който възкрепва всеки ден уебсайта, проверява репозитората, по колко пакети има всяка технология и как се развиват като скорост, колко бързо се пишат нови неща, как се появяват. Тук виждаме, това е само графика за последната година, на ден за Node се пишат близо 263 модула. 263 библиотеки, пакета, се добавят официално в NPM всеки ден. Go се развил също страшно бързо, 207, по положение ще се появява съвсем скоро. Това може би ще е следващата добра технология, но едва ли ще измести много. Не разбираме, че количеството на написаните библиотеки е определен фактор. В смисъл, всеки си пише някакъв. Разбира се, всеки си пише библиотеки, всеки си пише премъци, но това е факт колко много, колко са активно пишещите. Тук имаме някакви цифри за PHP, за Maven, за
Бауър се пишат също много добри за Руби. Това е за цялото време. Не е само за последната година. Виждаме зелената линия, всъщност за NPM, че расте експоненциално, каже с някаква дума математическа. В днешно време има 160 000 и 190 модула. Да, dependency management, как всъщност използват тези dependency-та, npm install, името, save. След това в кода var, нашето име, което трябва ползваме и просто регулираме това име. От тук нататък вече си използваме да библиотека. Разбира се, трябва да внимаваме за нови версии, обновления и така нататък. И нещо изключително важно, да проверяваме дали нашите модули са сигурни. Защото точно всеки си пише JavaScript модули, всеки си пише библиотеки. И ние да използваме такива библиотеки, не винаги си нужно не знаем в коя от тях може да има някаква фатална грешка. Затова пък е много проект Node Security, Project Node Security Admin, където тяхната цел е, т.е. една база с API, което проверяват, има два места, проверяват всички модули, които знаят за налични грешки, пропуски в сигурността, заради което можете да инсталирате такъв модул, NPM, install и по-кратко, Node Security Project Global, да си го имате в вашия компютър. И само пишете проекта на support package и то сканира вашия package.json файл, в който са ви описани всички dependency-та. Той го сканира и проверява какви версии ви имате и какви има известни проблеми в някои от библиотеките, коя версия и може да ви каже: хей, има, знаете, че еди коя си библиотека, еди коя си версия, нали, не е сигурна, просто си обнови версията, например, или ние ползвам за общо. Може да се автоматизира това нещо чрез грънт и да става това автоматично приема ли всеки комит или кога искам. Така, да пишем JavaScript на сървър. Същото ли е като да пишем JavaScript в момента? Това е разлика. Истината е, че много от проблемите, които имаме в JavaScript, когато пишем в браузъра, в Node.js ги нямаме. Както казах вече, не е нужно да се съобразяваме с конкретната версия на браузъра, какви, кое работи, кое е ново, кое е старо. Общо взето, това се постига благодарение на това, че когато пишем на сървъра, ние имаме контрол върху environment, в който работи нашия. Така, разбира се, има нови неща, които трябва да учим. Основно, разбира се, фреймворците в Node.js за най-популярни са Express и Core, които се поставят собствени рамки как да пишем JavaScript. Трябва да, разбира се, като пишем сервер сайт код, ние не местим бутончета из веб страничката и на съвсем друга цел. Разбира се, че трябва да работим с база данни, с networking, WebSockets, може да работим с файловата система и така нататък. Всичко това нещо се случва асинхронно. Как да пишем код, който е лесен за поддръжка? Някакви предположения? JavaScript много хубаво. Да не го пишем за по-лесно. Черна магия в алкохол, да не го пишем. Копи-пейст. Да го пишем на PHP. Айде, ти. Откъде ми ще ни дам? Все пак, на първо място не трябва да напрегаме практиките за качествен код. Затова трябва, както и на браузъра, клиентски код, имаме тулове, в които може да проверяваме, които следят за кода, дали отговаря на определени стандарти. Това са JavaScript, JavaScript, това отношение на сервер сайт код, писането му няма никаква разлика. Разбира се, трябва да избягаме глобалния скол, да ползваме стрит мод, винаги и просто да не пишем препротиви. Дори в JavaScript, критериите за JavaScript, какво е качествен код, дори има стрити. Разбира се, в случаята проверява дали какво пишем синхронни операции, когато ни трябва.
Магна да пишем по-лесен за поддръжка. Ами разбира се, те имат свои рамки, свои правила, но все пак от самия девелопър зависи дали ще пише добре. Няма спасение на това нещо. Модулен JavaScript. Какво е това? Вира се, когато пишем Node.js, най-важното нещо е да си разделяме кода на модули. Всеки от тях да си изпълнява собствената си задача, да бъде лесен за преизползване, да бъде независим, да може да се използва между различни проекти. Разбира се, да бъде лесен за тестване. Защото пишем някаква функция, но когато си казваме експорт, дадената функция и тя вече има нашия скоп да я използваме. Асинхронност. Но хора, като говорят за Node.js и те казват, ама как пишеш Node.js? Той е пълно скопбеци, то е страшно. Това не е ли гадно? Ли... Не! Има... Този проблем е решен с промиси, с асинхронни библиотеки, които използват, с генератори от TypeScript 6, нещата стават по един много по-хубав и приятен начин. Разбира се, често се налага дори да използваме тези библиотеки с някаква проста функция да върнем callback. Не може всяко нещо да работим в промиси и за всяко нещо абсолютно да ги използваме. Да. Една честа грешка е, прямо когато пишем plain JavaScript с callback-и, е да извикаме callback-а някакъв пъти. В случая, ето една малко пърче код, извадена от контекста. Какво се случва тук? Първо, Node.js получаваме грешките най-напред, като първи аргумент, след това с други неща. Проверяваме дали има error. Ако има, върни само и URL, който получил и респонс. Някъде по нагоре. Ако няма грешка, да върни и база. Да, но в случая това ще изпълни две. Решението е, че трябва да имаме return или else. Като по принцип сме свикнали, че когато някаква функция имаме нещо, пишем return, то не е нужно да пишем else, нали? Това пък примерно код писам с async, който имаме си с ресурси, с някакви URL-и. Общо това всичко става асинхронно, когато е готово си извиква на next. И когато цялото нещо е готово, вече самия callback изпълнява. И каква грешка би могло да се допусне, примерно ако този next е по-надолу или визу. Друга грешка, да, често се случва, е примерно да върнем резултата функцията преди да сме тя да е свършила своето изпълнение. Колко от вас да бъдва JavaScript с конзоло? Седни, който пише JavaScript. Това е голяма грешка, разбира се. Има си много готови начин за дебъгване на JavaScript, но и логовете са важни. Наистина. Слабо логване, така се каже. Когато пишете сървър, трябва да знаете във всеки един момент всъщност какво се случва, какви данни получавате, къде отидат, какво се случва с тях, каква грешка има. Абсолютно всяко нещо трябва да бъде логвано, за да може в последствие, когато има някаква грешка, да проследите как е минало, какво се случи. Сървър без логове не е сървър. Съответно, това е честа грешка, която наистина затруднява поддържането на данен код, когато девелоперите не пише достатъчно, не си логват достатъчно събитията, които се случват, не използват тулове, които автоматизират това нещо и така нататък, заради което после много се мъчат с дебъгване. И като се пише за лог, поне почва след такова става. The error handling в Node.js, както казах, първо идва error. Това не е дълго значение. Единственото, което искам да кажа в този слайд, хващайте ви всички. Защо харесвам всъщност Node.js, защо смятам, че всеки дори в
фронтенд девелопър трябва да учи да се пише, да пише на Node.js поне малко. Факт е, че за всяко нещо, всяка грешка, която се случи, все работа спира да работи. Една грешка проверка за find, едно тъпо сравнение нам с нам, нали? И сервер бърни. Съответно, ако идвате от език, който сте свикнали и постоянно твърдите грешки, всъщност тук не го правете. Разбира се, последствия, когато използвате добро лопване и така нататък, може лесно си се отървете от грешката да си я правите последствия. Добре, кой пише тестове? Някой човека. Но чест няма извинение за това нещо. Има страшно добри и много итулове за писане на тестове. За някои от тях си има стара, сте писали фронтенд, JavaScript, сте чували, сте виждали, това са мобила, че сме чай, шут. Общото, тези итулове са наистина добри и много готини за използване, защото пишем, дескрайваме, описваме нашия тест кейс, пишем, то трябва да върне JSON. И после всичко става едно четимо и готово. За финал, колко време има? Силно много избързах. Но това не е добро нещо за финал. Рецепта за фейл. Всъщност, 10 минути. Това е факт, защото как нашите природи, как успяваме буквално да направим това нещо? Честа грешка при разработването на приложения с Node.js като цяло, дори изобщо не само с Node.js, това е масово, е да пишем ни огромни приложения, които са трудни за дебъгване, трудни за тестване, когато не си разделяме функционалността на модули. Когато имаме кофти код, разбира се, когато избираме грешни dependency-та и грешни тулове. Както споменах вече, липсата на тестове и на логване, логинг, как да го кажа това? Логване. Добре. Всичко това може да води до голям фейл. Но дори и да има от екипа страшно добри програмисти, които не допускат тези грешки, всичко може да фейлне, ако има лош или ако няма project management. Това нещо, това не е тема на тази презентация, но е факт. Някакви въпроси? Да? Да, не успях да разбера защо дебъгинга с конзол лог е лошо. В смисъл, аз със алърти дебъгвам, но... С алърти е лошо, защото ти взема в офиса и трябва да кликнеш. Алърти нямаш на чест. Не се роди. Но, разбира се, когато... Нещо не бървам. Как го кажем, дебъгването с конзол лог е тромно. Може да следите удобно наистина какво се случва, къде се стига наистина да знаете къде е грешката и просто иска да видите. Тук си имам получавам грешни данни, аз ги логна, да видя какво става. Но като цяло, като програмисти трябва да се научим да бъдем. Не е хипстърско. Чакай, то са хипстърско, моля се. Да. Аз искам да питам, какво ми предимството да пише аз и кой е много често, положен, че става въпрос за бекенд, особено в метода на веб сервис. Какво е предимството да пишеш асинхронен JavaScript? Backend като web service. Backend като web service. Може да получаваш едновременно да процесваш много реквести, без да блокира това нещо. Добре, а ти как да изчакаш всичко да свършиш, ако сервиш на клиентите на JS, трябва билднеш накрая, да изчакаш всичко си мина, си се дориш асинхронен или не, ти накрая тази информация, си имаш правиш на JS или търни. Какво ще стане, ако някой изведнъж прави някаква огромна заявка, какво знаеш това, че другите приятели ще трябва да чакат? Ето, по принцип, и трябва две неща да сега синхронни, за каквото е става, поздрави ще си шарп, джава и какво си, те са си просто много нишкови. То това е друго, не е толкова за кол бетиска, колкото за това, че ти дигаш на ново апа, като го искаш. Това е природа на Node.js, това е асинхронно по принцип. Дори четвам файл системата, си шарп е синхронно. Node.js е асинхронно и само ако трябва дори да правим нещо по синхрон начин, разбира се, ако искаш, може да го правиш асинхронно. Read sync, има си функции методи за това нещо. Други въпроси? Да? Май въпрос вам беше по-скоро защо Event Loop постоянно трябва да отворен, като се задръстен с заявки.
Защо ебен клуба трябва да бъде постоянно отворен, като е задръжно за заявки? Защото ти един, че си разпределила към 10 000 реквеста отдолу на C++ engine-а, що трябва да приемаш още? Какво е предимството на това? Значи той автоматично се скалира, т.е. просто взема повече ресурси от компютъра, от системата от сървър, но може да издържа наистина много. Дали евентуал пък ги трупа в една опашка и директно ги разпределя, тя системата пак си имат и ограничения? В опашка има queue, което евентуал върви през него, но нещата се изпълняват резултат, когато вече има резултат, когато той даде резултат. Ако не, ти чака още. Тоест, ако имаш няколко операции и една от които много кратка, една по-тежка, една по-малка, нали, съответно най-тежката, резултатът не ще пристигне накрая, нищо, че била по-добра на езика. Да, добре, но защо просто не се пускат директно на някакво нишки? Като няма нишки. Просто много често това е наистина трудно за възприемане да работи на една нишка. Ама отдолу има няколко. Да, той си ги делегира и в се прочува вече с нещата, магията. Приемам, че с магията. Има ли някакъв други въпрос? На повече от една нишка на процесора имаш синхронизация между процесорите и стават на практика доста по-трудно и бавно да го направиш. Ако държиш event loop-а на една нишка и само на нея той ти е dedicated само върху този thread, върху този процесор, всичко става много по-бързо, защото няма синхронизация между процесорите. Като имаш 8 кода на лаптопа и пуснеш между 8-те кода да се синхронизира информация кой трет кога трябва да рънва, е по-бавно, отколкото го пуснеш event loop-а да върви само върху един от тия кодове, другите 7 да ги ползваш за изпълнение. Да, имаш го и другото, че тъй като Node.js си хендълва сам файл реквеста, той си кара там тия нишки, ти нямаш mutex и нямаш deadlock-ове, не трябва да се грижи за това. Нали, реално няма нужда въобще да се блокват никакви ресурси, няма нужда ти да го мислиш къде какво идва. И плюс това, когато говориш за асинхронно, идва ситуацията, идва ти реквеста, ти събираш от примерно 4 SQL-а, които работят паралелно контента, събираш ги в един промис, чакаш ги, резолваш ги, генераш JSON-а, вместо в нормален веб сервер да кажеш окей, направи ми SQL-а, чакай да се върне първия, чакай да се върне втория, чакай третия, чакай четвъртия. Трябва, че част не представа на отделни тредове точно, че... Да, това не го менажираш ти. Това, че не го менажираш ти, значи... Ти в Engine си не го менажираш ти. Отдолу време, като ти го бъде. Да, това е хубаво. Кой не го менажираш ти? В Engine си краеш с тредове. Виси на колени. Айсперс. Да ти кажа, ти може да го менажираш на отдолу, ако знаеш какво се случва. Да, точно. Това е въпросно. Дали не искаш да се интересува, да имаш въпрос? Може ли покажа на API на Node.js? Покажа API на Node.js. Проектите, в които работя, не мога да показвам техника. Разбира се, на момента само такъв код имам на моя компютър. И разбира се, можеш да браузваш из GitHub пълно с готови примери. Благодаря много за вниманието. Благодаря и на Софтуерния университет за доверието, което ми казваха с това, че съм тук сега пред вас да говоря. Това е първата ми представена конференция. Благодаря ви много.